Бе, хорица, аз съм батеви мафиотски. Къде е фурната? Тя е от първите. Ето я, фурната. Та хора... Миналото видео с Калян правихме тежка скамазия. В миналото видео с Калян правихме бой с войниците и спечелихме монгсета. Благодаря ви за него и сега и встреч! Познайте в миналото. Как да го гледате? Веднага. Сигурно сега постоянно ще видите встреч. Ако искате да разберете какво е то, ще предишното видео. Или останете до края на това видео. Имаме късмета, да успеем да го ползваме. О, е така се тушва един дебелак. Ей, не ме... Да, пат. Као ти можеш да биеш кракен? Да. Не го бия. Ей, сега ще видите калата. Ако не знаете кой е калата, прегледайте миналото видео. Максима е ходил да се изпикае. В момента той ми е на инсейн. А защо е на инсейн? Абе, де да знам. Смени оръжието просто. Ако искаш, смени оръжието, защото без да искам сочки на друго оръжие. Оня двата меча да... Чакай да видиш. Бил съм си. Дай да видим челенджа. Това ще ни помогне доста. Ще ни качи на 20 лева. Да. Айде да минем. Защото мисля, че имам нива, които не съм довършвал. Това е последното. Забравя последното ниво. Трябва да си изправя на ниво. Някакъв врага подред с различно оръжие всеки път. Едно от четири победен! На перфект! Бъдче за силен не според тебе. Не! Той е слаб. И Макси се кара, ако се вижда. Не, не съм. Не, не кара няма. Не, не може да позваме, ама аз предпочитам да кара. Как ти правя с кара на клипа? Бам-бам! Да виждате... Втори перфект! Да виждате един голям професионалист, хорица добрички. Тоги крила ли са му пудикнали от гърба? Тъп! Фурничка, нали знаете? Вики! Нали фурните едно от най-силната? Да. Ама, зажава се взек перфект. О, да, аз не ясно е. Тук ще ядеш педах, бей. Не. Не, това имам предвид тъпи. Защо им мислят тъпи име? Се ли са не учили как гърши неща? Като? За онзи тъпия мускул с добри на Link Story. Хора, видяхте... Победа, това ни изкачва на 20 левел, което значи... Окрей, ти кракен! Може ли малко? Та хора, сега ще пречукаме кракен до бой. А вие можете да видите старото клипче, за да ни помогнете по този начин. 27. О, орел? Той какво прави? О, това е по-яко. Да, прави. Сила магийките. Първият рунд ти го пълни. Та е, това са нещата. Имаме на Линкс, имаме на Хермит, имаме и на Бачур. А знаете ли, че след като биете и шестимата при портите ги губите? Да. Просто е допълнителна информация. Но няма да ви разкривам какво става след това. Да, много по-гадно. В момента си правил Калян, но е много трудно да се прави. Не това, бе! А. Кое? Затова ли имаш преди? Не. Ти не трябваш да си критикал. Има една ужасна изненада, за която няма да ви разкривам нищичко. Мен ще ми разкриеш ли поне после? Да. И аз при напауза малко, за да ти разкрия.
Да, хорица, вие няма да видите колко време ще е паузата, но за нашите бъде секунди, за вас няма да бъде пауза буквално. Та хора, Калян ми разкри много интересно нещо и е доста гадно. Но аз няма да ви го разкрия всъщност, защото иначе няма да ви е интересно нито на вас да минавате играта, нито да има смисъл да... Достатъчно ти ви разкрих една тайна, сега да запечатате. Да ви разкрия цялата игра ли искате? Да, няма смисъл, хора. Та, вече имаме доста неща. Искам да начат на тези брадви с темпа стрейч. И с... Брадвички. О, това е чукан, той е доста як. Да. И това ще го енчантим. Знаеш ли, че ако търсиш за енчант, виж къде е, в Simple или Medium? Защото те са разделени на две групи. Да. Енчо, първото е иначе, много лесно. Защото от Simple не можеш да вземеш чукът или... Или кървавото. Или... А пък от Medium не можеш да вземеш ябълката. Въпреки че си е тъпа. Та, сега да видим... Сега време за Кракен битка! Сега видим дали има нещо, което не сме довършили, тия са безкрайни. Няма, нали си 20 левове? Челенджа не сме го довършили. И как забравих? Айде да го минем. А искаш ли първо кракен? Ой, съвсем забравих да си взема магийка. Та, хубаво, там. Ще е по-добра. Ти си сформи. Не си си подновил енчанта, виж колко се отсъди. Енчанта ти е слабо на нивото. И само 690 е слабо. Така, той е от тая... А, не е от тая група. Абе, ще енчанта с тая група. Да видим какво ще стане. Бомба? Да, от тая група. Да, всъщност. Да, от тая група. Айде, бе, падай се. Но ние искаме старият енчант. Дай кръв. Кръв да си. Опа. Затова мрази подновяването. Подновяването. Вижте, преди беше 670, сега е 743. Да, това се... е подновяване, говоря. Да, хора, сега аз ще мина две нива. Камян ще ми... после Макс ще вземе едно, а Камян ще бие последното ниво, тъй като той е... Камян ще бие последното. Сега ще се изредиме и накрая ще се биеме срещу бъде на... Да, кракен лесен. Аре бе, не бива с брадвички. Да. Казах ти, че са по-добри. Не, не те бива. Да, прав. Някакъв десетник. Брадвичките не са тъпи. Никой не го бива. Освен тези, които го бива, разбира се. Това е народна логика. Фурната е готова. Аз го пребих вече. Това ниво, фурната ще го антапне, нали? Гледайте сега, хора. Мен вече почва да ми се зарежда темпа. Да, сега хора... Темпа стрейджа е по-добър срещу хора, за които... Които бавно се убиват, за да може да се зареди, разбира се. Като титан, нали? Нещо от сорта, нали? На титан той никак не му действа. Да. Не го и побут... И назад не го успява да го избута. Камо ли да го изпрати в другия край на арената? Да, прав си. И чукът не действа! Затова никога... Не титан. Не действат. Все пак той си е един огромен. Тъп. Гъс. Въобще не е почва да се слабя. Аз си апдейтам още малко фурната, защото имах още да я обрежам. Да, енчантите са спутнови. А ти пускай сайта, те са по-добри. Това са сайта. Имат достатъчно силен чук. Да. Та хора, време е да биеме Хермита, тъмно, тъй като сме на последното. Хермита тъмно. Направих му един перфект. Да, и то преди да ползвам хака. Хора, време е да смажем Хермита.
стар ученик на сенсей, който е заради него. Да, на време хора, тук мисля, че ще успеем да използваме. Хора, ако Сай ви предложи да ви разкрие тайната, не можете да това говорим за темпа встреч. Доста яко умей. Ако искате по-подробно обяснение, гледайте онова видео, за което ти казахме преди. Да, миналото ви. Пречукайте го веднага. За да не ви пречукаме ние. Не, излъгах. Прегледайте го. Време да... Да, ще сложим линк. Кликнете линка на края на видеото. А меча на Хермит или не? Ако изобщо успеем да направим линк. Да, ако успеем да го намерим. Или меча на Хермит не е много силен. Преди ако по-силен. Може си за меча да го бъдат велик. Да, търчим. Правиш към втори. Е, да, шипове. Няма смисъл. Ега, хубаво, се убива Хермит. Вероятно лесно. Много лесно. А, не. Съм лесно толкова. Не мога да прави да спусне магията. Никак. Зато та... сега ще го счупим. Та магия ти говоря. Ако той продължи да те бие, с нея ще загубиш магията. Ти да си силен. Да. Нещо интересно. Можете просто да изгледате първоначалната литера, която е Shadow Fight 2, защото там разбирате доста да... Случайно видите и другите, които са още по-добре. Отдаме го. Например, няма да ви разкривам. Да, тук що взехме мечовете на Хермит. Които са малко тъпи. Да, доста тъпи взехме. Да. А искате ли за кракенчо, кракенчо, нашето малко сладко кракенчо? Да хора, време е да се биеме срещу кракен и останат цялото нещо на калата, тъй като той е по-късно в тази игра. Кала, твой ред. Кракенчо. Тъпият кракен. Един от най-тъпите хора на земята. Кракен. Ала, копите на ласп силно ли? Ветрилата на луна. Да, става. Ами оръжие. Ой, браво! Браво! Имаш го за нещата. Кое е да? За кое имам вкус? Вълкът. Ще го видиш, когато се активира. Кратко той увеличи лъката. Затова, когато е левела, ако... Затова, когато е левела, ако... Вземете вълкът! Той е най-силен. Освен дървото, което се взима много по-късно. Той е единственото, което ме спасява от Мейт. Въпреки, че тя винаги ме убива.
Да, да, между другото, знаете, че Калян в момента се бие с Мей, която е доста... На тъмно. На тъмно. Мамлалала. Едва ли ви се гледа видео, в което се гледа историята? Да. Аз съм го гледал, тъй като е доста интересно. Да. На него съм показвал двете бонус видеа. И на вашите са ви интересни. Разкривам тайната и за това няма да ви кажа нищо. А да им кажа в първото видео, което те са гледали. Бедните хора ги ограбват. Да. После виждате Shadow на тази. Shadow е онзи, който убива оня. Да. И после отваря портата на духовете и как се казваш от тях? Gates of Shadow. Да. Портата на стенките. Да, на стенките. Аз ще наричам просто портата. И там сянката го взима и той се да... Ай, Тя. Мамо, къде ми е вафата? Юлиан е много се срещен. Мамо, къде ми е? Та хорица добрички, които гледате това видео. Сега спирам. Хора, завиждайте! Имаме вафля, вие не! И какво става, хора? Малко се завръщаме, имам някакво време малко. Та сега ще бием на втория бодигар на Лапс. И ще приключваме с видеото. Тъй като няма, не искам да става пари. Първо, дебни 21 левал. Какво? Първо, дебни 21 левал. По-лесно е. Еми, добре, тогава ще се бия с слугата на... А, кой иска да гледа как ще се метна? Ни. С първия етаж. Аз. Ходи, хора, в канала на Мафиота 2707 и вижте как Макси се хвърля и рип. Като цяло Макси. Благодаря, че гледахте това видео и ще да видим отново някой друг ден. Момчета, кажете чао! Чао! Няма да ни е липсваш, Макси, бай!